Колко си хубава, Господи, колко си хубава. Колко са хубави ръцете ти, и нозете ти колко са хубави, и очите ти колко са хубави, и косите ти колко са хубави. Не се измъчвай повече, обичай ме. Не се щади, обичай ме. Обичай ме с истинската сила на ръцете си, нозете си, очите си, с цялото изящество на техните движения. Повярвай ми завинаги и никога ти няма да си глупа. Обичай ме. И да си зла. Обичай ме. Обичай ме. По улиците, след това по стълбите, особено по стълбите си хубава. С дрехи и без дрехи. Непрекъснато си хубава. Най-хубава си в стаята, в тъмното, когато си с гребена и гребена потъва в косите ти. Косите ти са пълни с електричество. Докосна ли ги, ще засветя в тъмното. Наистина си хубава, повярвай ми. И се старай до края да си хубава. Не толкова за мене, а за себе си. За дърветата, прозорците и хората. Не разваляй бързо красотата си с ревниви подозрения. Прощавай ми внезапните пропадания някъде. Не прекалявай, моля те, с цигарите. Не ме изгубвай никога. Откривай ме. Изпълвай ме с детинско изумление. Отново да се уверя в ръцете ти, в нозете ти, в очите ти. Обичай ме. Как искам да те задържа завинаги. Да те обичам винаги. Завинаги. Но колко ми е невъзможно. Колко си ти пясъчна. Моля те, не казвай ми, че искаш да ме задържиш завинаги. Да ме обичаш винаги. Завинаги. Колко си хубава. Господи, колко си хубава. Колко са хубави ръцете ти. И нозете ти колко са хубави. И очите ти колко са хубави. И косите ти колко са хубави. Колко си хубава. Господи, колко си истинска.